Доста хора, връщаме се с ново видео. Тък му бяхме на Бръснар. Минах през PDE и си взех пратката, която е тази DJI 8.4. Ще почвам да правя доста дейли видеа, така че реших, че това е най-добрия вариант за техника, понеже записвам от телефона. Така че днес ще направим кратко видео, кадри ще направим, да видите как работи самата джаджа, така че мисля, че ви хареса. Мен много ме вълнуваше да си я взема. Я изпуснах. Би. Окей, нищо и ня. Да, нека преминаваме към видеото. Значи е така ти правя, цак. Ти вече мога да си ходиш където си искаш, брат. Ихи, стига. Давай, тота седи яко. Че, че то се ошешави, брат. Сега правихме записи. Направихме на Сумска Кунсен. Сега отиваме да потренираме, после на кафета, мафета. Това си може да пукна вън, солет такива. KMG награбил солетите, брат. Наистина ми харесва актив трака. Много добре работи. Може си го забъртам до където искам. Не трябва да изгледате едни 15 клипа, да като се научите да го ползвате правилно. Обаче малко ме притеснява, че на самия кейс не се хваща. Ако имате силиконов кейс, който е малко по-хлъзгав, може да не ви държи и самата доставчица. Така че може да консидърнете да си сложите магнитния стикер, като е перманентен, мога да си остане така доста време и трудно да се махне след това. Или не дейте яще баница с ръцете да я мачкате. Да. Измийте го после. Ето го най-големия педарас, който не ми вдига телефона и не си вижда инстаграма. Пак си грозен и си дебел. Тя натренирахме се, хапнахме, излизаме на едно кафенце, все още тест драйв. Никой да видя. Вижте я, колко е усмихната просто. Чао, Лора. Нека забуда тази камера във вас. Wow. И във вашето лице е толкова стихове, обръсани сте си носовете. Това ти извънземните неща. Аз дори не знаех, че съществува такива работи. Ето виждате ли, брати Чупамови все още не са на ти с днешните технологии. Все още не знам, че съществуват такива извънземни технологии. Единият брат знае. Само фотографа знае, музиканта не го знае. Музикант. О, е, чакай се. Добре, на другото там. Доста бързо се движи между другото. Окей. Добре, не слушах да ме гледа в камера. Свиквай. Трябва. Сканираш. Продължаваме ревютата по кафетата. Ще пробваме днеска да довършим с малко интересни факти. Но не знам до каква степен ще са интересни. Но ще са факти. Това е Викито от тази клас, флейтистка. Флейта и кавал просто няма как да не се съчетаят по един красив начин. Здравейте, приятели, аз съм Иван Павлов. Това е така. Какво ти казах, че до там? Това е плевенска драма в момента. Да. Кажете нещо за хората. Обичайте се и спомагайте всеки един ден, защото не знаете от какво ще ви случи. Компати. The fuck. В момента ма снима. Стига, че... Де си ма камерата по имиш? Нямам се. Тя сега забелязах, че когато е по-тъмно, не може да те фокусира хубаво и има проблем с следенето. Е, сега съм малко по-наследва и му фокусира и му вижда, но примерно ако влеза малко по-натъмно и вече ме губи.
че е добре да измислите като по-добър вариант за осветление, когато влогвате нощно време, както също и аз трябва да го направя по някакъв начин. Но да, губи се. Не иска да ме намери толкова бързо, колкото по принцип става. Докато го използвах тези дни, осъзнах, че това не е много удобно и не е много препоръчително, ако имате силиконов кейс. И затова взех магнитчето, което ви показах, което реално се използва точно за тази цел. Залепвате си го на гръбчето или реално на самия телефон. И реших на гръбчето, все пак гръбчето е 60 лева. Сега е много по-удобно, понеже слагам си го на гръбчето, вада си гимбала и правя само така цак и то си е готово. Като цяло е много по-удобно, отколкото да трябва да търсите това точно къде сте го прибрали, нали, понеже то си има турбичка, като бръкнете в турбичката, като го извадите. Трипода също е много удобен, той се слага по абсолютно най-лесния начин. Това също действа, когато е прибран самия трипод за по-дълга дръжка. Доста по-удобно, когато искате да направите малко по-wide angle видеа, когато влогвате, искате да сте малко по-надалече, е доста по-удобно. Въпреки че ако влогвате по този начин и няма да има този ефект да ви хване добре, трябва малко да използвате джойстика като цяло, за да може да обърнете камерата малко по-към вас. Защото, както ви казах, самия Active Track не лови толкова бързо и толкова добре. Не знам, нещо ми липсва, смисъл самата прецизност на самия Active Track. Когато, примерно, искаме по този начин или малко по-голям ъгъл да направя, и не може да ме хване много добре. А пък всъщност може, когато използвате джойстика, може да се наведе толкова надолу. Трипочето. Так, можете да си снимате. Да поставяте го някъде, говорите, разхождате се и стаята или където и да сте. Или искате да си направите снимка, цъкате бутона, пускате брояч и готово. То някакво толкова да се каже друго. То си е удобно. Можете от всеки друг, който е правил ревю, да разберете, че си струва парите. Реално погледнато, като се разтърсите и сайтовете и почнете да разглеждате за повече стока като цяло за записване на видеа или всичко си е доста скъп. Дори да решите да си купите сравнително добра камера, примерно като GoPro, пак трябва да дадете и ние 800 лева. Примерно за последния модел. Но за това искате да си го вземете, защото влогвате на телефон или искате да снимате хубави видеа, правите синематик видеа или просто искате така любителски да правите снимки, да си правите видеа, къде ходите, какво правите, да ви гледат хората и така нататък. Това е нещо за вас. Като го пуснете и се чува все едно влизате в кола. Тук копче, там копче, унам копче, навсякъде копчета, за всичко. Когато цъкнете един път това копченце, което е точно под показалица ви, когато го хванете, като го натиснете един път и той фокусира и започва този Active Track. Като го цъкнете два пъти, ако джойстика е на някъде, ръчичката е на някъде с телефона ви, то просто се връща на първоначалната позиция. И когато го натиснете три пъти и вече сте спряли видеото, обръща камерата. За нещастие трябва да спрете самото видео, че да се смени камерата. А това копче тук е за започване на клипчето и за снимки. Това копченце, като го цъкнете един път, то ви излиза колко батерия има самия джойстик. Като го задържите, се пуска джойстика. Като го цъкнете два пъти, се сменя от хоризонтално на вертикално. И когато се натисне три пъти, започва стендбай мод. Когато телефончето ви е отгоре, то ви го дава, вие си го взимате, когато някой ви звънне или нещо подобно. Колко ти става, брат? Явно, защото няма телефон на него. Гей го, брат, той поводя. Какво ти става? Окей! Бъдам чу си, че е така ще му пърне. Това е стендбай мода, просто си взимате телефончето и в момента не прави нищо. Тук е входа за зарядното му. Та доколкото разбрах, ето това е за зареждане на телефона ви. Всъщност не съм го пробвал на iPhone-а. Да, зарежда. Зарежда и с новите iPhone-и, зарежда с iPhone 12. Надявам се и с следващите модели iPhone-и да продължава да зарежда. Което е супер удобно. Това е много готино наистина. Че може си зареждате телефона докато снимате. Защото от клипове, особено ако снимате 4K, както аз в момента правя, батерията супер бързо пада. И магнита наистина е много удобен. Иновация е изключително удобно. Искате телефон? Вадите го. Това е. Праз. И реално магнитчето си е здраво. В смисъл, ако си мислите, че телефона ви ще падне докато снимате, няма да падне. Ще има много проекти с него. Наистина, видеята, които ще снимам, много ще ми помага, защото все пак стабилизация и всичко, и Active Track, и за други синематик неща. Даже имат такива, вместо трипода, слагат удължителни телескопични и може да се използва като дрон ефект. Могат да спрат наистина много креативни неща.
вече от вас си зависи какво ще измислите. Тъй като цяло се надявам видеото да ви е харесало, thumbs up, subscribe, надявам се да ви е помогнал по някакъв начин, надявам се аз да ви помагам по някакъв начин с моите видеа, така че до скоро и до следващото видео. И мама ти телефон смотан.